Пак пазарувах от CSA и кашонът е доста голям, така че хайде да ви покажа какво съм си взела този път. Не ми е особено приятно, че лятото вече свършва, но вече съм на почти есенна вълна, затова си взех ето тази тиквичка. Тя всъщност свети, много е сладичка, просто мисля да я сложа някъде до телевизора, така да придава малко cozy vibes. Продължавам с ето тези гумени протектори, ако така мога да ги нарека, на Stitch за кабела за зарядното. Моето вече е в окаяно състояние. Просто ми трябваше ново. Ето го. Това мисля... Да, то може би е направено да се захваща ето тук, но моето като се откачи отгоре, няма как да го върна. Ето. Грешка. Окей. Ще видим дали ще намеря някакъв начин да го сложа или просто ще си върна старото или ще си поръчам от Shein същото. I don't know. Окей, предното нещо беше фейл. Но продължавам с ето тази кутийка. Честно казано, поръчката ми доста се забави и някои неща съм ги позабравила. Но с приятелка даже онзи ден си коментирахме, че продуктите всъщност идват от Румъния, затова се бавят толкова пратки от CSA. Но ето, взела съм си ето тази декоративна гъбка. Също свети, има вътре такива лампички, но в момента няма батерии. Изглежда много готино и смятам, че ще е страхотно за декорация. Продължавам с следващата кутия. Тук има свещ. Ето как изглежда. Тя е в чашка. Много е яка. Тя без това отгоре. Продължаваме с ето тази картина, която сега не помня точно цената, но ми трябваха 2, 3, 5 лева за безплатна доставка и просто си поръчах Аморе мио. И сега трябва да се науча да чета описанията на продуктите, за да видя колко са големи всъщност, да им гледам размерите. Искам да си поръчам малка рамка за снимка. Да си сложим някаква малка снимка просто на рафтчето. Да, 30 на 40 см. И просто сега виждам, че това е същия размер. Но мисля, че седи доста кют, така че това ще отиде някъде на някаква стеничка в апартамента. Не и в тази стая, но да, ще го измисля. Продължавам с най-сладурското нещо. Вижте я, колко е прекрасна. Страхотна чиника. Много е сладка. Става и за Коледа. Просто тази панделка е невероятно сладка. И накрая още две неща за кухнята. Взех ето такива бурканчета. Единия съм го взела за паста, а другия за гранула. Ето как изглеждат. Капачета много са готини. Това беше всичко от поръчката ми този път. Естествено сега някой трябва и да почисти. Но да, благодаря ви, че гледахте.